Уважаеми зрители, ще си позволя да кажа едно страшно вече изтъркано клише, но след светът след 2020 година вече не е същия. Новото нормално си стана вече просто нормално и тук дори не става дума за маските, сертификатите или вакцинацията, а заради това, че все повече хора са убедени, че зад процесите света стои сянката на някакви тайни или тайнствени сили. Независимо дали ги наричаме скрита власт, тайни общества, олигархични кръгове или дълбока държава. Особено популярна е теорията именно за съществуването на дълбока държава, която представлява срастването на вековни интереси, пари, власт и сила и направлява процесите в света от Китай до Америка, от Русия до Япония. Всъщност терминът дълбока държава бе реабилитиран не от кой да е, от американския президент Доналд Тръмп, който обяви, че ще се бори именно с тази дълбока държава, която никой не е избирал да управлява. Не знам дали такава дълбока държава реално съществува или това просто е конспиративна дъвка за хората, но знам, че ако имаш корпорация с стотици милиарди приходи или ако си десето поколение от някой стар род, притежавал банки и армии още през 14 век, със сигурност имаш, меко казано, повече знания и възможности да влияваш на света от един обикновен световен жител или от някой като мен, който е роден във Филиповци. А голямата, безмерна власт е и голямо изкушение. Сега за това конспирация или не е дълбоката държава и така наречената скрита или криптовласт ще разговарям с психолога, авторът на една много интересна книга, книгата «Реалност», господин Еленко Ангелов. Добре дошъл, господин Ангелов. Добре заварил. Първо да те питам, върви ли книгата? Благодаря ти за този въпрос и че имам възможността да покажем романа. Изчерпа се първия тираж. Огромна благодарност на всички хора, които ме подкрепят по този начин. Допечатваме, пускаме втори тираж. Благодаря. Това наистина говори, че хората оценяват това, което правя. Добре. Ти като човек, който от години се занимава с, как да кажа, си експерт по конспиративните теории. Как гледаш на тази конспиративна теория, че съществува нещо като дълбока държава в света, че и у нас, която взима решенията вместо демократично избраните институции? Зад гърба на всички нас. Първо те поздравя, много хубав увод направи. Значи увода е... Няма излишна дума в това, което каза. Трябва да се прави разлика между конспирация и конспиративна теория и конспиративен факт. В тези 20 минути, които ще имаме, ще се разходим в историята с едни тиренца, в които ще се опитаме не да налагаме моите или твоите или нашите възгледи и открития на хората, а по-скоро да ги провокираме те сами да търсят. Нали? Не просто всеки сам си преценя, но ако това, което изложа в рамките на 20 минути, не им сгуби пъзела, им желая прекрасен нов свят. Първо, самата дума, самото словосъчетание дълбока държава става популярно миналия век в Турция. Както каза, Тръмп го популяризира. То всяка реч беше дълбоката държава. Аз съм против дълбоката държава, да. Сега другото, което се заместваше с дълбоката държава, това е, че той ще пресуши блатото. Паралелно с това тръгна нещо, което вече от позицията на днес мога да кажа, че беше психологична операция на кабал или именно QAnon или QDrops или QAnon движението, което подкрепеше Тръмп и гласуваше за Тръмп и се очакваше от Тръмп да разобличи, да вкара в затвора целият този педофилски, предполагаем елит, холивудски, политически и така. Това в тази реалност не се случва за сега. Сърцата на милиони хора и у нас и по света бяха изтръгнати, беше забранен, баннат дори самия хаштаг Q или QAnon, както анонимите, но с Q. Няма, мисля, че съм говорил в предишно предаване, това е тема за съвсем друго предаване, просто да. Ще го правим като тирета, но нека... Ами с чим човек може да стане президент на такава велика страна, като Съединените щати, без него да го крепят същите сили, които са част от дълбоката държава. Дори ако остане време, ще го подкрепя. Дали са финансови, индустриални кръгове, в никакъв случай. Служби и така нататък. Абсурд. И това е още от
римско време, да кажем, това, което мога да проследиме, но да стане по-ясно на уважаемия зрител, ти го каза много добре, нека го повтора, популярното кабал, дълбока държава, власт за трона, трон за трона, сив кардинал, сещаме се за още скритата власт, нали, да, достатъчно примери, и за това ще говорим, да, защото е много важно, но да започнем с историята. Ти го каза, това е едно общество тайно, крипто, нали, не идва от криптовалута, тайно, което се налага къде е успешно, къде не е успешно, своята политика, а не тази политика, която политиците, избрани от хората, трябва да водят. Така, първо конкретно нещо, което много малко хора знаят, кабал произлиза от съвсем наскоро, 17 век. Имаме Министерство на кабал, това е Чарлз Стори, годината е 1668 до 1674 има Министерство на кабал. Това е абревиатура. Разбира се, че са заиграли с древното еврейско учение за Вселената кабала, но ако остане време. Конкретно, това са пет съветника на Чарлз Стори, които образуват съвета за външни отношения. Карлингтън, К. Имаме лорда на Бирмингам, имаш Бъто, имаш Ашли, имаш и Арлингтън. Пропуснахме ли някой? Тоест, това са все лордове. Пет съветника, които ръководят, да, направляват империята. Да, техните потомци, да, им желаят да посещават, да, баловете на лорд Евгений Минчев в, да, Лондон. Да. Сега, те самите водят война между тях си. Ти каза, одеве, има ли е, няма ли е. Русене не е една дълбока държава. Може би първата дълбока позната дълбока държава може да се върне в библейски времена, в образа на змята, тази древна сатана, ламя, която мами цялата вселена. Ти режеш едната глава, ама те излизат няколко глави на ламята, знаем от детските приказки. Конкретно с това министерство на кабал от 17 век, принц Чарлз тогава, втория е на Ирландия, на Шотландия и на Англия крал. Те си позволяват и вътрешни влияния. Откъде е проблема? Ами тая камара от лордове, които никой не ги пита, нали, камарата, тези почват да си кадруват, казвам съвременен език. Самите те водят война помежду си. Е, войната на Бялата и Червената роза. И в един, да, момент уж изчезва. Но от тогава е останало и затова се използва толкова популярно кабал. Препоръчвам горещо моят приятел, Петър Симеонов има сайт. Падението на кабал е един филм много популярен, но все още много хора нямат понятие. Нека да гледат много избирателно. Там е събрано как с своята символика те ще паднат. Опитвам се да бъда максимално точен за това, което обещах на зрителите с тирете, и затова ще препускам за историята. Дълбоката държава можем да видиме в Япония, понеже видях в анонса Япония. Това са така наречената манастирска криптокрация. Крипто-скрит. Оттегля се вече по възрастови причини императора. В манастир. Да си медитира, буддийски манастир. Но вече толкова свидетелства има от съвременни автори. Всичко, което ви казвам, уважаеми зрители, може си го проверяте с ключови думи в Google. Те се наместват във властта на сегашния император. Тези такива императори са наричани Джоко или Йоко и така нататък. Сещам се така да изброявам, да слагаме тирета, харема. Дори харема може да бъде взет за дълбока държава. Какви примери още мога да дадеме? В Русия един Распутин. Да, като стадион става фенелка, борд, стой първа дивизия. Ако остане време, да, ще говорим и за Blackwater. Добре, и в Русия кой Распутин символ на дълбока държава? Защо? Да. Каташ така? Ами, излязоха толкова много исторически факти, че чрез неговите предполагаеми лечителски способности сина на царя имал заболяване на кръвта, да го кажем. Да, така. Алексеевич, той е бил, да, много болен и Распутин му е помагал. И с, да, един такъв успех е успял да повлияе на здравето му, оттам на императрицата, оттам на императора. Аз казах цар, император. Да, той... да. Между другото, убит по зловещ начин. Да, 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 има филми, има... Да, да. Така че кабал винаги е бил един човек или група от хора, които са влияели тайно. Да кажем, замесването на кабал или deep state на английски или дълбоката държава, популярното е сив кардинал.
веднага хората ще се сетят за кого? За Ришельо. Да, кардинал Ришельо, тримата мускетари. Но да. Той не е само герой на тази прекрасна белетристика, да. Той е реална историческа личност. Но истината е тук, е да не те изненадам с този факт, че сив кардинал са наричали неговата дясна ръка на Ришельо, който не е бил кардинал, казва се Люклер. Той е така бил малко суетен, ходил с една бежева сива мантия. Към него са се отнасяли към повече от кардинал. Нали, само тирета. Мога да влизам много в подробности, но сме ограничени в рамките на 20 на минути. Знаеш ли го това? Не. Трябва да се разграничават нещата. Кардинал Ришельо е известна историческа фигура. Да, да, но аз още като дете, нали, пара до Евсия, викам, не мога да е толкова лошо този човек и доколкото съм могъл, съм поручвал, той направи доста добри неща, Ришельо, да. Нали, като да. Държавник и т.н. А всъщност тая дълбока държава, няма ли позитивизъм в него да се грижи за интересите на хората, да всичко, се грижи за интересите на държавата? Всичко, което съм събрал до тук и на този етап от развитието си, мога отговорно да кажа, че дълбоката държава със сигурност е част от божествения план. И е много тук преди официалната държава. Никога в това, което познаваме като история, не е имал реална демокрация. Нека да кажем за криптокрацията. Крипто идва от скрит, то не влезе миналия век като термин криптокрация. Това е маската на корпотокрацията. Излязоха толкова документални филми с факти, исторически и сегашни, че големите корпорации, както ти сам го каза, има корпорации, които бюджета им е по-голям от на Европа, които могат да налагат... Е, аз не скачетох за един инвестиционен фонд, който бюджета е 16 да не е пъти... Black, на... Да не е BlackRock този не, фонд. Не, не, 16 пъти по-голям от този на България. Така и така, да, и така да. Казах BlackRock. Да. Веднага мога да проверите кои са BlackRock, да не ви изнасям да. Акции. Това е нещо по-мощно дори от Федералния резерв, който е изцяло частен. Федералния резерв е изцяло частна институция. Да. Удрот Уилсън, който е направил и се опитал да направи за България полезни неща, получава... Е, сигурно опита от Гърция. Точно така, да, благодаря да. Ти. Удрот Уилсън по негово време, казано народно му, се приема чудовището, узаконя чудовището Федерален резерв и цяло от частни банкери, които създават пари от нищото на лихва. Така, той получава инсулт, може би от притеснение от тази си грешка. Самия той пише какво чудовище сме създали за Федералния резерв. Жена му е дълбоката държава, в добрия смисъл, отговарям ти на въпроса. Неговата жена, ако не се лъжа, Едит, мога и да греша, неговата съпруга изпълнява доста време функциите му, тя не е избирана от никой, но е направила доста добри неща. Конкретно ти отговорих на въпроса. Има един германски социолог, Михаил смисъл се казва, той 1911 година издава една книга, която се казва «Железния закон на олигархията», в която твърди, че всяка човешка общност, независимо дали е фирма, партия, футболен отбор, не знам, трудов колектив, независимо как е избрана властта, винаги управлява младсенството, т.е. управлява олигархията. Защото когато един човек ръководи, той се обгражда със своите най-близки. Така наречената свита. Ако ще е пионерска свита. Дружинка. Точно да, така. Свита. Добър пример за дълбока държава може да е точно свитата на средновековните царе. Тоест, това не е ли царе? Присъщо на човешката природа? Просто много да се е обграждаш от най-близките си. Сега проблема е, когато се изроди, позволи си да го нареча синдром на червената кралица. Както червената кралица в литературното произведение се обгража само с изроди. Много хора го правят, за да се чувстват по-добре. Така както господин Сорос и компания с тяхното влияние правят така да популяризират няколко опорки, но последните години изключително агресивно. Това е всичко свързано с LGBT културата, с... Ти виждаш, че няма Оскар без да има хомосексуален, чернокож, транссексуален. Ама те трябва да имат и задължения, но просто вкарваме тирета. Няма как да не продължа, като споменах думата Сорос. Той е човек, създател. Сега дали е човек, малко е спорно. Не, човек е, разбира се. Какво се захвани с този Сорос? С неговото отворено общество... Не може един общество... човек да влияе на целия свят. Да, виж... виж... Плюс това отворено общество върши полезни неща. Със сигурност. Със сигурност. Но все пак темата е дълбоката държава. Отворено общество, самия Сорос получи 97-ма медал, най-високото отличие. Стара планина. Той не е избиран от никой. Неговите НПО-та, интелектуалци, налагат политика, която иска лично той, а не българското общество. Интеграция на етноси и така нататък. Но най-вече цялата тази
сексуална негова си революция. Гледал съм видео, обичам да гледам видеоинтервюта, как той се хвали, какъв спекулант е, разорява конкретна държава, тези пари си гаде на който си иска. Ето, просто пример. Спекулант за другия добър финансов. Ами, експерт. Да, брадвата за някой е. Мога да дам много примери. Да. Нека да бъдем малко по-конкретни с нацистка Германия. Я кажи за нацистка Германия. Това, което, там има ли дълбока държава? Това, което мога да отговоря, Мартин Борман се явява нещо като сивия кардинал или дълбоката държава. Партийния ковчежник. Без да оневинявам никой от нацистските чудовища, самия Мартин Борман, това, което успях и съм говорил с историци и литература и каквото мога се намери, се оказва, че с целият този антисемитизъм, всички тези концепции, гонения на хора, които се определят като евреи, нацистите ги наричат хазари и така нататък, си оправдават действията, се дължи изцяло на Борман. Въобще решенията, които е взимал той, в комбинация с Хес, той бил заместник на Рудолф Хес. Ето, изведнъж имаш един фюрер, водач. В един момент втория фюрер, Рудолф Хес, пали самолета 41-а и къде отива? В Англия. Да преговаря. Да. Нали? Просто като тиренца. Може много, много, много. Сега има, много ми беше любимо да проучвам, още като по-малък, жив ли, а не жив, както повечето нацистски злодеи, но се доказа, че Мартин Борман наистина намериха му костите, има срастванията, стъкълцата от Сиан Калия. Нали, дълго време го търсеха овците на нацисти в Аржентина. Да. И така, но то е достатъчно да спрем до тук с нацистка Германия, като пример за сив кардинал. Мога да кажем Бисмарк с Прусия, това, което е правил и така нататък. Но да се върнем на криптокрацията. Криптокрацията е една маска на корпотокрацията. Няма демокрация. Корпотокрация имаш пред власт на корпорациите. Власт на корпорациите. На най-могъщите икономики те са на корпорациите. В България... Много хора го пишат вече. Слуша госта преди мен, който говореше за съсипването на българското стопанство. Той директно обвини министър-председателите. Кого да обвини, нали? В България... Малко познат термин, чувал ли си го? Клептокрация. Ще сетиш откъде е. Клептокрация е власт на краденото. Да. Тази власт, олигархична, да, която е сложил един политически елит, просто прави така, че да се облагодетелства. Оттам клепто, крада. Да. Нали? Така че като сложим за 30 години, какво наистина се случи в майка България, имаме клептокрация. Демокрация. Последно, колко беше изборната активност? Рекордно ниска. Над 70 няколко процента не са гласували. 70% не гласуваха. Това са хора, които ясно и категорично казват, искат или не искат, явно съзнават, че има някаква власт зад властта с всички тия нелогични действия на българските правителства, които съсипват България. Не можем вече да обвиняваме се лошите комунисти, но това са 30 години. Имаме заробване от МВФ и Световна банка, което само името е МВФ. Това са частни организации. СЗО е изцяло частна организация, НПО. Правили са хубави неща, но това, което правят в момента, си струва човек да се замисли. Самия Тръмп ще цитирам. След като Тръмп, спомняш си, отегли своето... Как се нарича? Финансиране. Финансиране, да го кажа. Да, финансирането. Остана кой? Господин Бил Гейтс е най-големия спонсор и благодетел на СЗО. И Китайската народна република. Така, но който дава парите, поръчва и музиката. И виждаш, ако не си седнал на очите, тази непоследователност и липса на лойка. Връщам се, обещах, ще го разпокъсвам с тирета. Щатите, нещо като обзор на годината, това, с което Афганистан, как ти се стори, как американците похарчиха трилиони долари, много повече, отколкото са дали в Първата и Втората световна война общо взето за Афганистан, и си тръгнаха, оставиха им бази, оставиха им техника. Как го сълкуваш? Това, има ли логика в това нещо? Аз съм геополитически анализатор, които казват, че по този начин остават една проблемна територия, заключена между Индия, Русия и Китай, която те първо ще създава проблеми на Русия, Индия и Китай, а не на Съединените щати. В смисъл, че това е била замислена операция, а не някакво бягство.
Аз виждам в това една нелогичност, която ще потвърди тезата ми, че режеш една глава на кабала. Човечеството си има своята имунна система и си се справя. Има си закон на кармата, всяко действие има противодействие, така нататък. Но... А тайните общества част ли са от тая скрита власт? Те са едни на... Ти като експерт по тия теории. Ами ще отговарям общо, защото нямаме време. Да. Си позволя да ги нареча, така и така говорихме за нацистка Германия, къде наредени поляци. Нали, идва оттам, че офицерите на полската армия не са съпротивлявали, ги нарежат и ги разстрелват. Мога с днешна дата също да кажа, че в тези български познаваме хора от чужди ложи, конкретно масонски, са достойни и добри хора. Познавам такива хора. Самите те ми казват, бе, има нещо нередно, има нещо скрито за този морал. Нали, влязохме да се усъвършенстваме морални. Това може да се види и открито. Алберт Пайк. Играл съм си, чел съм, хвърлял съм, но съм изял с кориците морал и догма. В прав текст, така наречения черен папа. Това е Алберт Пайк. Още при повече от два века ясно и категорично. Зад маската на морал има много, много готини неща, които той е плагиатствал. Самите братя масони са го винявали, че е плагиатствал, но със сигурност от Александрийската библиотека толкова хубави философски неща. Но в тази туха, в прав текст, да три места има оставено ръководство. Какво да правят братята масони в цял свят? Ясно и категорично. Да се вкарват, защото те са наши братя, от арабския свят, това, което видяхме, че се случва. За да може белия човек да бъде още дълго време управляван в името на Бога, защото белия човек много бързо дърпа нагоре в развитието си, но и тези там, Афганистан, Сирия, те трябва да се смешат. Да смесиш сърни и вълци. Проектът се казва One Republic, или това го пише от векове. Плана се нарича, това веднага не ти ли One Republic, или да го превеждаме, или една република. Една република, да. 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 Директна препратка с Буш го повтаря, старши и младши, кой ли след това нов световен ред, а то е нов световен ред вече. Никой нищо не крие, просто хората нямат време да седнат, да търсят, да назидат. Пълно е с идиотщини, казвам го. В това поле на теории на конспирация е пълно над 90% с идиотщини. Това, което... Най-голямата идиотщина, се... която си чувал? Ами, че убиеца на Джон Ленън е Стивън Кинг. Ама това е една друга тема. Гледайте новия филм за Beatles, Get Back. Да се върнем за България. Но ти обещах за кабала, да обясня, много от хората са чували кабала. Кабала е древно семитско учение, което да. Дори Мадонна се фукаше 90-те години, че е допусната. По кабала, да. Да, но последните години се допусна вече съвсем официално. Пак има някаква делавера, щом го пускат. Но това са различните сефироти. Съвсем накратко, на кой парцов да се поклониш, на Бамофет или Бафомет, както ви се харесва. Отделил съм много време на това нещо, но конкретно според това древно учение, това, което наричаме наша реалност, е най-долната сфера на най-непрогледен мрак. Според мен се са заиграли, Министерството на кабал от 17 век се е заиграло с, да излежат още по-мистично, но защото херцога на Бирмингам е дал бъто за кабал. Нали? Пак са целяли да хора, които притежават истината. Кабала като псевдонаука или като учение претендира, че знае всичко, всички въпроси, дори може да ти даде ръководство, как да се изкачваш нагоре, кариера, пари и така нататък. Как си обясняваш интереса на хората към тая тематика? Защото ще ти отговоря, но не ти да отговорих на въпроса. Повечето така наречени защото това е доста тайни ложи, да, ще отговоря, но не отговорих конкретно на местане, че бягам. 80% от зрителите може би не са чували за организация Кабал. Вчера се очудих дори хора, които са отдавна събудени за първи път, чуват за Q или за QAnon. И така. Ти кажа, и аз съм така. Добре. Да. Конкретно всички тайни ложи по света, които са по-явни, както да кажем българските, тук са 3-4 тамплиерски, те са си едно. Конкретно няма представа за какво се случва. Те са влезли там за приятелство, за бизнес, най-вече заради бизнес, да растат в обществото и най-напоследно място да научат нещо от тия дебели книги. Лично съм ги изпитвал, познавам много от тия хора. И така, отговорите на въпроса, ролята е да са наредени поляци, наредени бълъци. Просто това са хора влиятелни, интелектуалци,
Виждаш, че Тръмп го унищожиха най-вече с влиянието на Мадона, Леди Гага, които са изцяло зад Байден. Робърт Де Ниро категорично беше години наред против Тръмп. Това са едни слуги на дълбоката държава. Прекрасни, блестящи артисти. Да имат своите виждания. Няма, защото съм киноман. Много сериозен и... Знаеш ли, че оръжията не убиват хора? Болдуин ги убива. Заради нелепия инцидент, но Тръмп точно това реагира. Има си карма, защото тези холивудски звезди, тези шутове са там да ни забавлят, а не да им се прекланяме, не да се кланяме на някакви идоли холивудски. Те са шутове, които ни забавлят. Шута също е бил част от дълбоката държава. Той имал достъп до краля и на шега е казал много неща. Има много такива исторически... Нека да ти кажа за финал. Операция Гладио. Най-важното не оставихме. Blackwater. На следващия път. Говорят ли ти нещо от тези неща? Говорят ми. Blackwater беше огромна част на армия в света. Вече се нарича Академията след инцидента 2007 в Ирак. Има много какво да ти разкажа. Но наши зрители могат да си потърсят. Сами препоръчвам професор Йордан Начев. Той има чудесни книги по темата. Добре, като извод, какво да очаквам през новата 2-22-а? Три двойки на куп. Наистина, кратко имаме една минутка. Темата е безкрайна. Ще отговоря с подготвена смешка. Категорично дълбоката държава е проникнала навсякъде като една горгона медуза с пипалата си. Със сигурност е още от времето на Тодор Живков, Георги Митров е тук, може да видиш масонските символи по комунистическо, тамплиера на банката, Бойко Борисовата градина, обелиска. Така че така и така са тук. Пожелавам и да посещават туристическите обекти на България. Не знаю, има топ туристически обекти, така че дълбоката държава може да посети пещера Дълбоко гърло, Дяволско гърло. Да. Работна смешка. Добре. Благодаря ти за това гостуване. Надявам се, аз ти благодаря. Надявам се скоро да се видим пак. Анализа за мен беше много интересен. В интересите чух неща, които наистина за първи път чух. Разбъркане, умишлено всеки да си търси сам, да не се съгласява с нищо веднага, с авторитети, да си проверява и да си избавя сам пъзела. За това се случва всичко, но нека да повторя. Дълбоката държава със сигурност е част от глобалния план, за да можем да израстваме и ставаме по-силни. Добре. Благодаря ти отново за това гостуване. Това беше всичко за днес от нас. За мен беше удоволствие и чест да бъдем заедно. Гледайте ни следващата неделя, точно в 16.30, когато ще започва отново операция История. Преданието за нещата, които ми правят българи.